Досегашният кмет на Букурещ Нико Шордан постигна впечатляващ обрат, като спечели президентските избори в Румъния срещу крайно десния популист Джордже Симеон. Сега ще включа Константин Николае, журналист от медийния проект Фара Филтре, който познава Джордже Симеон повече от 15 години. Константин, здравейте! Константин, bună ziua! Salut! Hello, Първият въпрос да бъде така. Наистина Нико Шордан успя да преобърне резултатите и да победи в президентските избори в Румъния. Каква е причината за този обрат? Deci, până acum, Nicu Șordan a reușit să întoarcă toate rezultatele și să obțină o victorie. Care este motivul pentru această răsturnare a situației? Страхът, че може Румъния да попадне в руската орбита? Frica ca România să cadă în orbita Rusiei? Или липсата на доверие в фигура като Джордже Симеон? Sau lipsa încrederii într-o figură cum este George Simion? Rezultatul obținut de Nicușor, nu știu cum să zic, a fost o surpriză și nu prea, pentru că au existat oameni care nu i-au dat nicio șansă de a intra în finala prezidențială. Значи, този обрат, който се получи Нико Шордан да спечели, никой не го очакваш. Дори ние не го очаквахме. Dar de cealaltă parte au existat și din cei care au simțit că el va fi președintele României și, după cum am văzut, așa a și fost. Но от друга страна имаше много, които вярваха, имаха надеждата, че той ще спечели и както видяхме всички, така се случи. Marea majoritate a românilor au înțeles de-a lungul timpului că huliganismul nu duce nicăieri și au ales foarte hotărât calea europeană și spre vest, ca să zicem așa. Значи много от румънците разбраха, че хулиганизма не води до никъде и затова повечето избраха европейския път и се обърнаха към Запада, да кажем. Totodată, așa cum știți și voi, de-a lungul istoriei, România a avut numai de suferit din cauza Rusiei. Също така, както знаете, винаги Румъния през цялото време само е страдала от страна на Русия. Și România au înțeles foarte bine cine sunt rușii și mai ales ce reprezintă actuala conducere a Federației Ruse. Așa că au ales... Румънците разбраха какво означава Русия, разбраха какво означава и какво прави Русия в момента и затова те избраха този път, европейския път. Вие познавате Джордже Симеон от 2011 година. Dumneavoastră îl cunoașteți pe George Simion din 2011. С появата на юнионистката платформа. Cu apariția platformei unioniste. Кажете на българските зрители каква беше тази платформа. Тогава Джордже Симеон лично ви звъни по телефона. Deci spuneți și audiției noastre și cetățenilor bulgari ce a însemnat această platformă unionistă și atunci când George Simion v-a sunat personal pe dumneavoastră. Scopul principal al mișcării unioniste era acela de a realiza unificarea României pe cale paștică și s-a referit la Republica Moldova, unificarea Republicii Moldova cu România pe cale pașnică. Целта на унионистката платформа беше тази да обедини Румъния с Молдова. Значи това беше по най-мирният и спокоен начин обединяване на Румъния с Молдова. Așa cum știm cu toții, mișcarea asta a pornit... Както всички знаем, mișcarea asta a pornit pentru că, așa cum știm cu toții, тази платформа започна, защото както всички знаем, следствие на пакта Рибентроп-Молотов, Молдова беше откъсната от Румъния. Da, teritoriul actualei Republicii Moldova a fost rupt din România împreună cu Bucovina de Nord, cu zona Cernăuți, Basarabia de Sud. Молдова беше откъсната от Румъния, значи с северната Буковина, с Черновци. Da, și platforma unionistă, Acțiunea 2012, pentru că ăsta era numele ei, a organizat tot felul de evenimente ca în încercarea de a aduce în atenția publicului dorința asta a unei bune părți a populației române, să zicem. Така че тази платформа, унионистката платформа през 2012 година започна точно с целта да покаже на хората, че може да се случи това обединение между Молдова и Румъния. Сега обаче Джордже Симеон Acum însă George Simion е персона нон грата в Молдова. Este persoană non grata în Moldova. Заради силно агресивните си послания pentru afirmațiile sale agresive, именно към Молдова. În special asupra Moldovei. Това ли ви разочарова всъщност? Deci faptul acesta v-a făcut pe dumneavoastră să vă răzgândiți? Eu am rupt legătura cu George Simion mult timp înainte. Прекъснах преди много време връзката с George Simion, още той да направи тези изявления.
Și nu pentru că am simțit că George Simion ar fi genul de om agresiv sau... Observasem într-adevăr to sam čuствовал, че George Simion е станал агресивен, въпреки че усетих нещо при него, но нещата така направиха, че нашите пътища да се разделят. Какво беше това? Кое беше действието на Джордже Симеон, което ви накара да скъсате отношенията си с него? Care a fost acțiunea lui George Simion care v-a făcut ca să rupeți, să zic, drumurile cu el? Faptul că în timpul unor evenimente organizate de mișcarea unionistă, че по време на някакви събития, организирани от унионистката, dar în timpul маршуrilor, să zicem но по време на неговите маршове, така наречени, той смени почти изцяло стратегията, започваше да се прави на жертва и на мен тези неща вече ме накараха да се замисля. Аз, значи, прекъснах връзката само с Джордже Симеон, но аз не съм се отказал от идеите. Казвате, че изпитвате разочарование от Джордже Симеон, който застрашава националната сигурност на Румъния. Deci, spuneți că sunteți un pic supărat așa pe George Simion datorită faptului că el cumva a speriat националитета Румъниei, ситуация национална Румъниei. Как Джордже Симеон застрашава националната сигурност на Румъния? Cum George Simion cumva sperie siguranța națională a României? Aici e și simplu și nu prea. Тук e малко simplu и не съвсем. Cum îl urmărim în ultima vreme, are tot felul de declarații care se aseamănă foarte mult și le pot pune, dacă mă străduiesc puțin, cam 1 la 1 cu declarațiile pe care le are Мария Захарова. Значи, на последно време изявленията на Джордже Симеон до някъде си приличат с изявленията, които ги направи Мария Захарова. И това ме накара да се замисля, дори аз като журналист се опитах и се питах всъщност защо Джордже Симеон е персона нон грата. Може би тук службите на съответните държави на Молдова и на Украйна, включително службите, секретните служби на Румъния, и може би съдържат някакви информации, които не могат да бъдат публично съобщени, но след всичките негови изявления и след всичките негови действия ни накара нас да анализираме и да поставим всички неща и да видим всичко това, което той изрежда, нали, всичките тези наративи, които той изрежда на адреса на Молдова и на Украйна. Самия Джордже Симеон отрича зависимости от Кремъл. Deci, George Simion refuză să confirme că are legături cu Kremlinul. Извън приликите с изявленията на Мария Захарова, în afară de asemănările cu afirmațiile Mariei Zaharova, има ли доказателства, изнасяни в румънските медии? Există alte afirmații în media din România за връзка между Симеон и АУР, despre legătura dintre Simion și AUR и Кремъл? și Kremlinul. Sunt foarte mulți jurnaliști care au făcut analize proprii. Има много журналисти, които направиха лични анализи и разследвания. Din câte văd eu și din câte eu am reușit să aflu, виждам и отколкото аз разбрах да разбера за някаква връзка с лица от антуража на Владимир Путин. Folosesc propaganda ca armă împotriva Europei. И значи той може да ги използва тези като... Не знам дали може да ги използва като оръжие срещу Европа. Той имаше екстремистки изявления, които той казва, че не признава Република Молдова и още повече, че Република Молдова не трябва вече да бъде подкрепена от Румъния. И ние много добре разбираме,
че Русия всъщност това иска. Това иска Молдова да не бъде вече поддържана и подкрепяна от главният наш алиат и да бъде отново изхвърлена под руското влияние. Pentru reunirea Republicii Moldova cu România, и най-вече prin declarațiile sale nu face decât să arunce Republica Moldova în mâinile Rusiei. И може би по този начин, той като казва, че не иска повече Румъния да подкрепа Молдова, може би по този начин той изхвърля или подхвърля Молдова в ръцете на Путин, на Русия. Стандартът на живота на румънците Standardul de viață al românilor през последните 10 години рязко се повиши. în ultimii 10 ani s-a ridicat foarte mult. Обяснете ми как е възможно в подобно общество Explicați-mi și mie cum este ca într-o asemenea situație, într-o asemenea societate, да израстват крайно популистски десни să crească atât de формации, mult populiști extremiști de dreapta, част от които е Джордже Симеон, parte din care face și George Simion, и Калин Джорджеско, който неотлъчно și Călin Georgescu, care împreună cu el придружаваше Симеон по време на изборите за президент в Румъния. a fost alături de Simion la alegerile prezidențiale. Păi vă spun, nu e complicat deloc. Значи не е много сложно. Ei au speculat foarte bine momentul Аз много добре наблюдавах момента и ако мога, наблюдавах и слабостите на румънския народ. Slăbiciuni de ordin financiar. Значи не само слабости от финансова гледна точка. И се връщам пак към Русия. Значи, през последното време в Румъния се развиха много такива унионистки влияния. И най-вече някои казваха, че искат да си върнат територии от Украйна и може би вие сте запознати с такива коренти, такива вълни. А Джордже Симеон и Калин Джорджеско се възползваха от това нещо, от това чувство и тази слабост на румънците и хвърлиха в предизборната кампания точно желанията, които румънците имат. Че това, че ние трябва да си направим, да си произвеждаме сами всички, да си произвеждаме сателити, ракети и така нататък. Което и в обществото, в което живеем днес, ние знаем, че това е невъзможно. В тази глобализация не можем вече да си произвеждаме сами всичко, но изглежда, че румънците са паднали в мрежите им и това означава, че една част от населението имат много нисък ниво на образование. И така в техните очи тези двамата се издигнаха много. Но тези, които така разбраха нещата, бяха хората, които не гласуваха за тях двамата. Да. Сега, преди 2 дни, когато Конституционният съд Acum 2 zile, când Curtea Constituțională потвърди избора на Нико Шордан, a confirmat alegerea lui Nicu Șordan, Симеон беше заснет във Варшава. George Simion a fost filmat în Varșovia. В Полша предстоят ключови президентски избори също така. În Polonia urmează tot la fel alegeri prezidențiale cheie. Симеон вече обяви, че ще подкрепи тамошния крайно десен популист Карол Навроцки. Simion a afirmat că îl va susține pe populistul de acolo, Karol Навроцки. Да не би да ставаме свидетели на нов интернационал. Deci să nu cumva să devenim din nou martorii unui sistem sau unei val internațional. Този път под девиза популисти от всички страни съединявайте се. În acest caz sub deviza populiști din toate țările, uniți-vă. Mă amuză un pic. Малко ме разсмяхте. Întrebarea ta, pentru că разсмя ме въпроса. Симеон cumva s-a infiltrat prin toate Защото Джордже Симеон успя да се промъкне
между политиците на различни държави, между екстремистите, така да кажем. И екстремистите в Полша не са като тези в Румъния. Те не са екстремисти. На тях им харесва да им се казват екстремисти, но не става. Значи не можем да сравним екстремистите от Полша с екстремистите от Румъния, Унгария или така нататък. Или може би от вас, България. Не мисля, че ще сме свидетели на такова ниво, както в Румъния, защото те са... Но ако и Полша бъде създадено такова общество, няма да е като при Джордже Симеон, защото Джордже Симеон ще изчезне много бързо и там няма да може да стане това, което стана при нас. Може да продължи така нареченото интернационално движение, популисти от всички държави обединят се. И аз смятам все пак да не се стигне до това движение в Европа. А ние знаем, че Европейския съюз има все пак своите проблеми. Но това не е начина, по който държавите трябва вече да се хлъзнат по този екстремистски начин. Да. И хората... И да не се случи така, че в крайна сметка да разберем, че хората, които са гласували на празно. Да, разбирам. Сега последен въпрос само да ви попитам. Въпреки, че зад Никош Ордан се обединиха проевропейски партии, той държи да казва за себе си, че не е част от политическото статукво. Какво ще бъде следващото правителство на Румъния? И какво ще бъде развитието на страната? Моля за кратък отговор. Chiar dacă Nicuș Ordan face declarațiile astea, el nu are decât un singur drum, acela pe care l-au românii. Дори да прави тези изявления, Никош Ордан, той знае, че има само един път и това е за развитието на Румъния, за поглъщане се повече на европейски фондове пари. И това искат всичките хора от него. Той е принуден сега да предложи всичко, да даде това, което е предлагал. Но ако питаме, дори тези, които гласуваха Симеон, не харесват Русия и Симеон не може нищо да предложи, но ако говорим за следващото правителство, и не искам тук много да настоявам. Значи в следващото правителство трябва да влязат 4-те партии. Това е социал-демократите, либералите, УСР Алианс за спасяване на Румъния и УДМР, унгарската партия. Тогава, когато една партия единствена управлява, тя тогава трябва да може да вземе сама решение. Но когато са 4 партии, когато управляват, са по-силни и тогава вече в опозиция ще бъдат само тези партии, които са така наречените суверенните партии. И тогава тези партии, които... Значи тук от моята гледна точка една партия от проевропейските партии трябва да остане в опозиция, защото тогава партията, ако нарасне, ако се увеличи суверенната партия, тя ще има много проценти. И тогава, значи, партиите, които управляват, ще трябва да са независими, ще могат сами да управляват и няма да са зависими от други партии, които са в опозиция. Добре. Благодаря за този разговор на Константин Николае. Накрая... Mulțumesc pentru această discuție, Constantin Nicolae, și la sfârșit. Тъй като ви включих от Кишинев, от Молдова, deoarece sunteți la Chișinău, ще използвам случая voi folosi acest
През вас да поздравя вашите приятели българи. Să salut prietenii noastre bulgari. С днешния празник у нас, 24 май. Sărbătoarea de astăzi la noi, 24 mai. Денят на българската писменост и култура. Ziua scrierii bulgare și cultură. Da, este o comunitate destul de solidă. Да, тук е една много голяма общност българи. Аз също така поздравявам хората и се радвам. Те са чудесно общество. Имах възможност да работя с много от тях тук в Кишинев. Честита и на вас. И смятам, че българо-румънското приятелство в продължение на годините, което продължава години, не трябва да ни позволи да паднем в обятията на тези популисти и да вървим по европейския път, да се развиваме, защото иначе ще стигнем така, че западните държави да говорят за нас като най-бедните държави. И за това ние трябва вече да сме по пътя към Запад. Благодаря, Константин Николае от Фара Филтре. Благодаря и на преводача Мариана Ячо. Ние продължаваме нататък.